Новата машинка, която си купих, мисля, че беше миналата година. Много съм доволен. Батерията държи около 2 месеца. Аз се бръсна нещо от рода на 2-3 пъти на седмица. Доста съм доволен. Дойде в невероятна опаковка. Страхотна. Ето е тук. Може да я покажа. Това е капачето. Тези глави се движат. Общо взето да обере, предполагам, доста добре, когато се движи по главата. Ножчетата всъщност, ето това е магнитната глава, ножчетата всъщност са от вътрешната страна. Ето тук, ако може да видите, се въртят. Това е магнитната глава, щраква се така. Удобна, компактна, това е дисплея. Тук се натиска. На 90% е в момента батерията. Чувате как работи. Мога да ви демонстрирам. Ето е косата ми, която е, мисля, че на 5 дни. 4-5 дни, нещо такова. И ето да видим какво всъщност се получава след като мина с машинката. Така, спираме. Може да видите какво съм минал. Не знам колко отделих, може би от рода на 10-15 секунди. Ето вижда се, гладко е. Това е набързо, просто да демонстрирам какво се случва. Може да видите, че косми няма. И нека да покажем тук на този белия лист какво всъщност се случва след това. Къде се отиват всички косми. Ето как изглежда. И да видим. Ето ги и космите. Това е и резултата. Много доволен. Препоръчвам я. Препоръчал съм на много приятели. Всички са доволни общо взето. Така че с две ръце